Са тренирам. Спокойно, аз после ще мога да ти го пратя. Ще ти го пратя после. Они се галят направо, не друго правят. Давайте, айде. Леле. Добро обаче. Дай. Дай. Диботе. Дай бате. Дай. Леле, то направо на ръце ходи. Мамо, Ваня, няма много достъп, не мога да. Леле. Ивана, снимай ти. Аз нямам памет. Трябва да изтреш някой хлеб. Да, мам, като нямаш. Добре, Сашко, ти знаеш какво? Ти кога си изтреш клиповете много, аз ще ти пратя то, искаш ли? Давай, бате. Браво. Да, запусни малко. Ти ми дадеш? Аз правя клип. Яко да е? Но. Нищо не натискай, само така седи. Само така не се отива към бата. Марто съм ми причи бит така. Така бегай. Не биш, че съм. Давай бате. Дай. Не. Стани, бате, стани. Его натри. Стани. Его натепай. А така. Вземи първо место. Давай. Обрани го. Дай. Браво, бате. Дай. Фрели го. Да, сама. Ай, помагам ли се редувам? Искаш? Дай. Ръката! Дай. Леле, как е? Не, отдолу, там е камерата. Ете, твое правило ви видео. И като свърши, тук натискам, нали? Да. Нека го са. Не. Браво. Не, ставай. Бъде, ако ставиш, моля. Като черпа един шоколад. Кой? Бате. Малко пан. 100 лева ке му дам. Дай, бате! Дай! Върте му краката. Браво! Кой? После лата към нас, чуля? Кажи на тебе, ти чуля? Не мога. Дай! Ще ми. После аз малко чуля.
Ajde, daj. Викате kako se planira. Унието кога ги играт? Додека не направят туш и после ќе ги турат на една точка. Кой би? Тате! Така на тебе да не ти се бориш. Няма на футбол терен. Така да спорт. 2 минути борба. Кой вземе повече точки или туш победите? Дай, стани! Сашко, 2 минути. Не може. 2 минути казах. Кой вземе повече точки бие. Ай, снимай се го. Да, бате. Айде малко. Айде, Марто. Дай. Ну, 15. 15 секунди до края. Айде, Мартуса. Дай, дръж. Дръж. 10 секунди. Дай педер. Спира Ивана, бие. Айде, скачи. 5 секунди, нали? 5 секунди бие. Мой. Ооо.